Излизаме от паркинга на училище Гео Милев, спираме на първия стоп и продължаваме да се движим. Следващия важен момент е втория стоп, когато вече излиза на улицата. Забележете колко високо е сложен стопа и не се забелязва, когато спрете или в момента, в който завивате. Вниманието ви е привлечено, ако има пешеходци или автомобили. На стопа въобще не се обръща внимание и се подминава. Тук приключвате с изпита. Движим се отново покрай училище Гео Милев до блок 149 и отиваме към кръстовището с булевард Република. Тук е медицински център Младост в дясно за по-добра ориентация. Следва кръстовището с светофар. Завиването наляво е много особено. В повечето случаи ще ви се случи да завиете на това кръстовище наляво. Почти на всеки един курсист му се случва тук да завие наляво. Когато дойде време да оттеглим, забележете, винаги от лявата страна има пешеходци. Почти пред целия ден се движат пешеходци. Трябва да навлезете в кръстовището, без да завивате както завива предният автомобил. Да застанете тук, точно тук заставате, спирате, изчаквате пешеходците да преминат и гледайте сигнала на светофара. За да не дойде някой срещу вас, вие докато изчаквате пешеходците и да сте му отнели предимството.